Скъпи братя и сестри, днешният ни проповед съм озаглавил «Действай, когато ти се отвори възможност». Днешният проповед ще бъде върху текста, днешният евангелският текст, който току-що чухме. Този текст, тази история е много познат, много проповеди върху тях. Като напишете умножаване на хляба в YouTube, хиляди проповеди идват само на български език. Да не говорим за други езици. И честно казано, доста така проповеди разгледах, но има едно нещо в този текст, на който често не обръщаме внимание и днес бих искал да обърнем внимание върху това. Най-големият проблем на християните и през вековете, още повече днес, е това, че много често, волно или неволно, забравяме какво е да си християнин. В истинския му смисъл. Какво е да си християнин? Какво е твоето служение? Какви са твоите задължения? Какъв живот трябва да живееш като християнин? Много често днес ние чуваме, извинявам се, евтини проповеди. Евтино евангелизаторство. На който чуваме, казваме, дайте живота си на Христос, вярвайте, покайте се, и всичко ще върви по мед и масло. Скъпи братя и сестри, нашата църква винаги държи на истината. Колкото и да е трудно, колкото и да е скъпоценно, нашата проповед е безценна, защото искаме да кажем истината. А истината е това, че християнството, да си християнин, е отговорност. И то голяма. Голяма отговорност. Да си християнин означава да действаш 24 часа. Дори когато спиш. И този пример ни дава самият Христос. Днес много малко се говори за стремежа към богоподобието. Днес много често ние говорим, много проповеди говорят за благодата, че получаваш благодата, Божията благодат и всичко ти е наред. Скъпи братя и сестри, защо казвам, че нашата проповед е безценна? Защото благодатта е безценна. Защото Христос даде живота си, за да отвори път за нас, за да възвърнем Божия образ в нас. За да можем отново да живеем богоугоден живот. Човекът има избор. Или да продължава да живее с извинение като животно, потопен в греха, с инстинкти, с законите на джунглата, или да възстановява божествения образ в себе си и да се превърне отново в човек. Човек с пълния му смисъл. Скъпи братя и сестри, благодата ни дава право да правим каквото си искаме. И тук е момента да ви препоръчвам, нека пастора да ни чува, неговата книга за докторската му
теза, който защи и като книга е издаден за благодата. Препоръчвам всички вас да четете наистина. Там ще намерите баланса между вярата и благодата. Много добре е описан всичко това. Затова казвам, че благодата ни дава право да правим каквото си искаме, както и много проповедници ни проповядват. Затова е добре да четем Библията от начало до край. Да четем книгите в Библията, в пълния му контекст, а не цитати или стихчета, които са ни удобни, комфортни. Християнството не е комфортен живот. Християнството не е удобен живот. Християнството всъщност е труд, пот и кръв. Затова казвам, действай, когато ти се отвори възможност. И днешният евангелски текст ни дава много добър пример как действаше Христос. Край на краищата, християнският живот, центъра на християнския живот не е това, което Бог е направил за нас, а самият Бог. Самият Христос е центъра на християнството. Днес ние много често говорим защо християнството, християнската църква се отстъпва в света, защото Христос сме прибрали в чекмеджето. Защото ние сме спрели да бъдем наистина християни в начина, по който Христос иска ние да бъдем християни. А как можем да бъдем, когато наистина да следим как живя Той? Колко често ние, когато се попадаме в някаква ситуация в нашия живот, задаваме въпроса, какво би направил Христос в тази ситуация? Не ежедневно, а на ден хиляда пъти трябва да задаваме, защото хиляда пъти в най-различни ситуации попадаме. Отношение с нашите половинки, отношението с нашите деца, отношението с нашите съседи, отношението с продавачката от магазина, с таксиметровия шофьор, с непознат в автобуса, с колегите, най-различни ситуации попадаме и винаги трябва да задаваме въпроса, какво би направил Христос? А не, Господи, Святе и Духе, води ме, какво да направя? Първо ти погледни Христос, какво би направил? Бог винаги ще те води. Но край на краищата, извора за нашата мъдрост е Библията. И евангелският текст, който четохме днес, Иисус като чу това се оттегли оттам с ладия на уединено място на страна. Защо? Какво чу? Значи, зато и казвам, че пълният текст трябва да четем. Исус тъкмо беше се върнал от Назарет. Беше разочарован силно. В Назарет Назарет беше града, където той беше израснал. Там бяха неговите приятели, съседи, съученици, момчетата от квартала, с които е играл. Той влезе в този град, където е израснал, където бяха неговите близки хора, но Евангелието на Матей 13 глава накрая казва, че той не можа да върши големи дела. Защото самият Христос отговори причината, каза причината, че пророкът не е приет в родината си.
И той беше силно разочарован, защото той знаеше в своя град кой е болен, кой е в нужда, кой какви проблеми има. И той би искал да помогне и на тези, с които е израснал, с които е играл, с които е участвал на разни сватби, рождени дни, но не можа да направи. Болеше му. И не беше идвал на себе си от това разочарование, когато так му чу за братовчет си, че е бил обезглавен. За Йоан Кръстител. Той му беше братовчет. Удар след удар. Човека, с когото той беше израснал, играл с него като малък, най-вероятно, защото бяха роднини, бяха братовчети. Обичаше го. Малко преди това беше ходил при него, бе кръстен от него в река Йордан, бяха поприказвали и чу, че той е бил обезглавен, убит. Сърцето му тижеше много, скърбеше той. И в това душевно състояние той иска си да се уедини. Предполагам, че разбираме какво е това нещо. От едната страна си разочарован, чувстваш се предаден от своите приятели, от детството. От другата страна чуваш, че братовчет ти бил обезглавен, един честен, праведен човек, без причина, бе убит, искаше да се уедини. И това казва евангелския текст. Исус, като чу това, се оттегли оттам с ладия на уединено място на страна. Искаше да отстрани от тълпата, от всичко, от света. Искаше да скърби, може би, да размишлява, да се утешава, не знам. Познато е, нали? Мнозина от нас сме били в това състояние. Мнозина от вас сме почувствали тази болка. А народът, като разбра, отиде след него, пиша, от градовете. И той, като излезе, видя голямо множество, смили се на тях и изцели болните им. Когато той излезе и видя, че много хора са дошли, за да получат изцеление, той имаше избор. Можеше каже, сега не е момента. Колко често ние сме казали това нещо? Когато някой в нужда се е обърнал към нас, а ние сме били изморени, или сме били душевно тежко състояние, били сме в скръб, дори сме се ядосили, те не знаят ли, той не знае ли, че аз току-що загубих брат си, сестра си, майка си, баща си, в скръб съм, връщам се от гробището, още не съм погребал майка си, той идва и иска да му помагам за покрива му. Най-вероятно мнозина биха казали така. Но Христос ни каза. Той казва, че смили се над тях и изцели болните им. Ето един добър пример. Ни този текст, когато четем много често, концентрираме върху умножаването на хляба. Ние днес няма да говорим за това. Ние няма да говорим за това голямо чудо. Наистина, умножаването на хляба е по-голямо чудо от изцеляването на болните. Защото когато той изцеляваше слепие, той отваряше очите му, но очите му бяха там. Когато накараше недъзи да ходят, той изцеляваше краката му, но краката му бяха там. Той просто ги изцеляваше.
Но чудото на хляба е по-голямо, защото от 5 направи 5, 10, 15, може би 50 хиляди, не знам. Казва, че 5 хиляди само мъже ядаха. Тоест от малкото направи много. Стана това, което винаги Бог е направил. Каза и стана. Но ние днес няма да говорим за това, а ще говорим за примера на Христос за нас като християни. Когато, скъпи братя и сестри, хората имат нужда от нас, те много често не мислят в какво състояние сме ние. Дали можем или не можем? Дали имаме настроение или нямаме? Дали сме в състояние или не да направим, да помогнем, да направим нещо добро? Както мнозинството дойдоха при Христос, без да знаят, може би някой са знаели, не знам, но повечето не знаеха в какво състояние е Христос, душевно състояние, че Той скърби, разочароване, но те мислеха за собствените си проблеми. Христос ни ги упрекна. Не им каза, сега не е момента. Той просто се смили, излезе и направи това, което трябваше да направи. Ето един пример какъв трябва да бъде християнинът. Дали е лесно? Не. Дали е лесно да си християнин? Не и не. Но е отговорност. Когато си християнин, независимо в какво състояние си, независимо сърцето ти в какво състояние, когато имаш възможност да помагаш, трябва да помагаш. Когато имаш възможност да действаш, трябва да действаш. Колко и да си тъжен, колкото и да си разочарован, колкото и да си обезсърчен, когато някой идва и ти пита за Бога, ти си длъжен да му говориш и да благовестваш. Няма да забравя първия ми проповед в Евангелска методистка църква 2002 година, 8 януари. Тази дата беше първия ми проповед. 2002 година, 8 януари, голямата ми дъщеря беше в болницата с 41 градуса температура от 3 дена и лекарите не знаеха от какво е. Трети ден вечер температурата ни падаше в детското отделение терапия. Аз директно спах там, заедно с съпругата ми, но лекарите не знаеха. Просто изкуствено направиха така, че температурата колкото може да свалят, докато дойде понеделник и да дойдат професорите и те да погледнат, да намерят от какво е. И в това състояние, но предварително вече аз, тогава пастор Алтонян беше, ми беше поканен за първи път в кукления театър, бяхме тогава да проповядвам. Аз бях отчаян, обезнадежден. Не знам, нямах радост, бях притеснен, до смърт уплашен, защото не знам какво става с детенцето ми на година и половина. И аз трябваше да проповядвам надежда, трябваше да проповядвам радост, трябваше да проповядвам вяра. Но трябваше. Трябваше да го направим. И слава на Бога, следващия ден, когато дойде професорката, намери от какво е, имаше бъбречна криза, от това се е получавал възпаление и мина лечението и много добре всичко, слава на Бога, всичко се оправи. Но когато ние като християни
независимо в какво състояние сме, призовани да служим, да действаме, ние ни трябва да погледнем вътре в себе си, а трябва да погледнем извън нас, отвъд нас. Защото от свещния има повече нужда от нас. Що ме е дошъл при тебе, значи ти имаш да даваш нещо. Там, да, наистина, там може да, с молитва да уповаваме на Бога за мъдростта му, за силата му, за благословията му. Но ти трябва да си отворен, независимо в какво състояние се намираш. Иисус излезе от личния си кръг, от уединението си. Той излезе и направи това, което трябваше да направи. Остави на страна скръпта си, остави на страна всичките си притеснения, всичките си разочарования, всичките си мисли, личните си проблеми, излезе и направи това, което трябваше да направи. Ето, това е християнството, скъпи братя и сестри. Нека от този текст не да научим как от пет хляба да храним 5000 мъже, а как да бъдем наистина християни, като Христос. Как да можем да оставим на страна личното и да мислим за човека, за хората отсреща. За нуждите на нашите ближни. Защото да сме хора, да сме да си човек, който носи в себе си Божия образ, точно това означава. Да живееш не само за себе си, а един за друг. Бог създаде хората точно за това. Какво каза? Не е добре човек да е сам. Защо? За да имат другари. Да живеете един за друг. Христос взе човешко цяло въплъщението, точно една от причините е това да дойде да покаже, че като човек ние имаме тази възможност. Той направи това, което ние можем да направим всички ние. Когато носим и Бога в нас, както Той носеше и Бога в себе си. Така че тази история, днес просто искам да откъснем от умножаването на хляба и да се концентрираме върху точно това Христовото отношение към хората около себе си, въпреки личните си проблеми. Исус видя и помогна. И много е важно и ние да можем да виждаме. Да виждаме какво можем да направим, кой има нужда, какво можем да направим за ближния си. Много често техните нужди ние по-добре можем да видим, отколкото те самите. Пастирите помогат да разберат, много често при нас идват хора, мислейки, че имат хикс проблем, но когато почват да разговарят с нас, разбират, че всъщност проблемът е Y, не е хикс. Хикс е последствията, проблемът е друго. Ето това е християнството. Христос също видя точно това. Затова излезе и помогна. Днешният ни призив към всички вас, скъпи братя и сестри, нека да бъдем християни, които следват Христос, които следват примера на Христос, които знаят да поемат отговорност като християни, защото да носиш върху себе си призванието християнин е голяма отговорност. Под постоянно наблюдение,
Повярвайте ми, ще направите хиляди добри неща, никой нищо няма да каже, но една грешка, ако направите веднага, целия свят ще покажат, ще бъдете под прожекторите. Но затова казвам, че ние като християни трябва да сме много отговорни, защото това е наистина отговорност. Християнството не е лесно. Но това е пътят. И за Христос не е бил лесно. Но Той със своя пример ни дава, със своя живот ни дава даде пример как трябва да живеем като хора, като човеци. И когато четем Библията, нека да четем по този Евангелията, когато четем, да четем внимателно в кои ситуации, какво направи Христос. Да не се концентрираме върху чудесата, върху великите неща, които Той извърши, върху нещата, които Той успя да направи, а пак ние не можем да направим. Нека да се концентрираме първо върху онези, които и Той направи, и ние можем да направим. Не да концентрираме това, че Христос можеше да умножава 5 хляба, а ние не можем. Нека да концентрираме върху това, че Христос в скръпта си можеше да излезе и да помага на хората. И ние можем да го направим. Колкото и да скърбим, колкото и да ни е тъжно, тежко на сърцето, ние да сме в тежко състояние, но можем като хора, като човеци, като Божи деца, да излезем да помогнем на друг Божие дете. Ето върху това можем да концентрираме. Да научим от Евангелието, от Божието Слово, точно това, какво Бог иска, какви Бог иска да бъдем ние като Негови деца. Нашето отношение към обкръжението ни, към хората около нас. Нека да започнем от там. Чудесата, това е Божието решение. Може на някой да даде тази възможност да умножава 5 хляба. Не е невъзможно. Но нека да се концентрираме върху това, което наистина можем. Още днес, още като се прибираме днес по пътя, долу в фоайето, в двора на нашия блок, утре на работното ни място, това, което ежедневно ние можем да направим. Защото християнската проповед е живота на християнина. Да бъдем като Христос. Нашия стремеж нека да бъде преди чудесата, да бъде богоподобието. Възстановяването на Божия образ в нас. Възстановяването онова подобие, което Бог иска да вижда в нас. Бог да благослови всички нас и Неговото Слово в нашите сърца, нашите умове и в нашия живот. Амин.